Сега ще ви срещнем с 3 млади надежди на кулинарията, които са готови да поставят България на световната гастрономична карта. Как хубаво звучи световната гастрономична карта. С тях сега ни среща нашия неуморен репортер Мира Христова. Мира, здравей! Здравейте! Наистина съм неуморима. Показах ви вече как се правят, как да се погрижите за коледната украса и коледните подаръци. А сега съм дошла на гости в ресторанта на победителите от тази годишното издание на Биорест Къп, които са ми подготвили, както виждате, едни страхотни вкусотийки. Но преди да сме поговорили за тях и да сме ги опитали, искам да ви попитам здравейте на всички. Здравейте! Разкажете ми малко повече за състезанието. Имаше ли екшън? Как протекоха нещата? Жаки? Екшън винаги има в такива моменти. Важното е, че овладяхме ситуацията и нещата се случиха накрая. И то успешно. Станахте първи. Да, точно така. Николай, ти си завършил в Италия. Разкажи ми какво те отведе там. Разкажи ми за страстта ти по кулинарията. Как започна? Аз заминах с майка ми на ранна детска възраст в Италия и където там завърших и училище и всичко. И просто там започна страстта ми към готвенето на ранни години. И някъде около 20 годишен, 21-2, завърших една от най-добрите кулинарни академии в Италия и реших да почна да се занимавам само с това. Стажувал си в ресторанти с звезди Мишлен. Разкажи ни там. Там екшън ли или всичко е подредено? Всичко се знае кое след кое? То там е хем подредено, ама хем е екшън. Влизаш в 7:30 сутринта, излизаш в 1 вечерта. Смените са доста динамични, доста силни, но като цяло въобще не е лесно. Иска се много желание, много страст към това, което правиш, за да успееш да избуташ такива дълги смени. Жаки, ти си завършила в Лондон. Да. Живяла си в Лондон. Да. Но какво те срещна с Николай? Готвенето и кулинарията ни срещнаха. Започнахме да работиме заедно тук и така се запознахме. И сега тук при нас е и малката Тея, която вече усещам, че се сърди. Да. Но ако заплаче, ще я вземем при нас, за да я видите. Кога се завърна ти в България и имаше ли трудни моменти в Лондон, които те ли те върнаха тук? По-скоро ситуацията с COVID и предстоящия Брекзит по това време ме върна на родна почва. Да вземем тейчето? Може да я вземем. Хайде, вземи тейчето, а сега ще премина към Борислав да го попитам и него все пак, а той при него интересното е, че той е минал през всички постове в кухнята, докато стигне до главен сладкар. Защо избра сладкарството? И това ли ти беше най-лесно от всичките постове? Напротив, това ми е най-трудният пост. Изисква се много креативност, за да може да създадеш нещо вкусно, красиво, което да грабне окото на клиента. Преди да сме започнали да ни презентирате всички тези вкуснотики, кажете ми здравей, бе, Тейче. Ето го твой любим микрофон. Кажете ми, може би Николай, готова ли е България да има свой ресторант с звезда Мишлен? 1, 2? Със сигурност вече България има все повече какво да покаже на кулинарната световна сцена. Аз мисля, че вече имаме няколко места, които биха показали доста добри техники, доста добри чини и мисля, че вече сме готови за звезда Мишлен. Личи си. Хайде да видим какво сте ни подготвили. Какво ще ни представиш? Първо, твое ли е предястието или Жаки ще ни го представи? Ти ще ни го представиш? Предястие, тъй като освен, че спечелихме с първото място, спечелихме също и най-добро предястие в Биорест Къп. Това е домат с печени чушки и лук. Вкусове за нас доста добре познати. Направили сме шайба от домати с печен чушки на дървени въглища. Отдолу имаме сладко от чери домати и малко маринован лук. И имаме олио от босилек и отгоре завършваме с овче кисело мляко. Чудесно. Звучи прекрасно. Основното ми е много интересно. Жаки ли е? Да, основното е бавно готвени патешки бутчета. Сега ще ги залеем. Ще го залееме с патешко жу. Нашето месце имаме пюре от целина, бланширани броколини и малко олио от магданоза свежест. Също така имаме и гел от сиропирани вишни, който е скрит. Скрите, но го има. Да, това е тайната съставка, да. И за финал, Борислав, да ни кажеш сега твоят десерт. Да. Нещо подходящо за зимните месеци. Ябълков штрудел с канела, пълнен в канола от кора за баница, с карамелизирани орехи, орехова бисквитка и едно сорбе. Сега добавяме и сладоледа. Ябълков сайдер, да. Значи става все по-вкусно, все по-красиво. Все по-красиво. Какъв вкус е сладоледа? С вкус на ябълков сайдер. Аха, чудесно. Да се връзва с штрудела. И да нещо свежичко, да.
Много са красиви, много ми харесват вашите ястия. Сега аз си оставам да си ги опитам. Много ви благодаря и на вас, Тейче. Ти беше много послушна. Значи, Тея се влюби в микрофона, колеги. Знаете ли колко му се радва вече? Толкова време сме тук. Тя много му се радва. И завършваме с нея. Това от тук. Благодаря ви и на вас, колеги. Чао! Благодарим ти, Мира! Много е красиво, ма вкусно ли е, Мира? Опита ли ти? Вкусно ли е? Кажи ни! Сега ще го опитам, обаче така ми се иска да започна първо с десерта, но ще започна с предястието. Добре, оставаме те да ти е сладко. Надявам се малко да заделиш на нас, защото знаеш какви сме чревоугодници, нали така? Много ме впечатли, че има олио от Магданос. Ти си впечатлена от това нещо. Да, аз не съм. Ти чувал ли си за подобно нещо? Аз съм чувал, между другото, от време на време. Да, между другото, много вкусно, много полезно. Въобще и Магданоза чувал съм, че афродизиак, което аз само с Магданос. За това ли го знаеш ти? Да, затова го знам, само с Магданос се тъпче. Даже като стана сутрин, така си нарязвам Магданос и си хапвам Магданос и ставам и съм готов за деня. Така, във вторник ще имаме един музикален предиобед, знаеш ли? Да, знам. Ти знаеш, че Тита направи с един жесток грък дует. Ти това знаеш ли го? Не. И не само. И Евгений Генчев, уважаеми зрители, с новата си песен, едно рок парче. Но то стана рок звезда. Значи Ерген, рок звезда, пианист. Това момче всичко. Ще го питаме много неща в понеделник. Весело ни е тук в предиобед. Благодаря ви, че бяхте с нас. Благодаря ти, че беше с мен до тази сутрин. Между другото, ти как се чувстваш така без другите две дами? Я кажи сега. Много ми е хубаво, много ми е уютно. Уютничко. Да. Липсват ни, но сега няма да изпадаме в подробности. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Грижете се за себе си и ако може, за някой друг. Ти грижиш се за себе си? Винаги. Как? И за всички. Как? Как? За себе си? Да, конкретно. Опитвам се да се обичам. Обичаш ли се?